Пешко. Какво правиш, бе? Айде, размърдай се. Айде, бе. Ехо. Страх ли те? Айде. Дама си любопитко. Хем те е страх, хем дигаш муцунка. Какво правиш тук? Откъде си избягал? Кой те докара? Ехо. Не го будеш. Ешко. Айде, покажи се. Покажи се, утре ще си герой. Герой. Ух. Ей, много скачаш, ме обидеш. Няма. Няма. Ето. Стои стенцата бутан. Айде.